Господин Генчев, много малко време остана до началото на новото футболно първенство. Подготовката е към своя край. Доволен ли сте от обема работа, който свършихте до сега? Мога да кажа, че отборът е готов за първия матч. Чисто физически сме на добро ниво като за старт на първенството. Тактически има още какво да се желае, защото правихме селекция по-продължителен период. Някои от новите футболисти се присъединиха по-късно и се нуждаят от адаптация, и от по-голямо синхрон със своите съотборници, но за първия матч сме готови да започнем с победа. Записахте доста победи в контролите. Доколко е важно успеха в подготвителния период? Всеки един матч е важен. Дали футболистите имат игра на тренировка или приятелски матч, искам от тях да се борят за победа, да изграждат менталитет на победители. Всяка една такава възможност трябва да се използва. В крайна сметка затова и правим приятелските матчове, да видим на какво ниво сме, физически, тактически, къде допускаме грешки, да ги поправяме. Затова искаме от тях максимално влагане във всеки един матч. Доволен съм от начина, по който футболистите играха в матчовете и тяхното влагане най-вече. Доволни сме от резултатите, но в крайна сметка най-важни са официалните матчове. Там трябва да бъдем в доста неща по-добри, защото приятелските матчове, без да обиждам отборите, някои отбори от втора лига не са на нивото на отборите, които ще срещнем сега. Малко повече от месец измина, откакто водите отбора на Ботев Пловдив. Много кратък период, но имате ли усещането, че футболистите разбират вашите идеи? Да, в това съм убеден, че разбират нашите идеи и се стараят да ги спазват. Имаме и добра комуникация с тях. Когато някой не разбира нещо, идва, пита, обясняваме. Така отделихме доста време, за да обясним на футболистите каква е главната ни идея, когато се защитаваме, когато атакуваме, какво искаме от тях. Мисля, че до сега те разбират добре и се справят добре, но пак ще се повторя, най-важно е това нещо да се прави в официалните матчове, защото когато се играе за точки пред многобройна публика, е една идея по-трудно, отколкото в приятелските матчове. Колко време е необходимо на един треньор да наложи своите виждания? Има ли някакъв срок, период? Сигурно доста често сте чували, че треньора се нуждае от време, но аз съм наясно, че в България това време не се дава на никой. Резултатите се искат от днес за утре. Футболистите ни са доста, мога да кажа, интелигентни, разбират какво искаме от тях и мисля, че доста бързо схващат идеите, пък все пак и футболния език е един, когато те са играли по подобен начин, който ние изискваме, им е доста по-лесно. Мечтата на всеки един треньор е да започне подготовката с готов състав, окомплектован, както се казва. В България това обаче е трудно постижимо. Добрите свободни агенти, тъй като такива идват в България, чакат до последно. В тази връзка да очакваме ли нови трансфери в Ботев Пловдив? Абсолютно прав. Първо, България не е най-привлекателната дестинация и футболисти от по-добро ниво винаги изчакват нещо по-добро да излезне, отколкото да предпочитат да дойдат в България. Ние успяхме да привлечем добри футболисти от чужбина. Очакваме, водим разговори с още двама. Надявам се един от тях днес или утре да се присъедини към отбора. С другия може би ще отнеме малко повече време, тъй като там трябва да се разберем с неговия клуб какви ще са условията, при които те биха го пуснали при нас. Но като цяло селекцията, която направихме от добри чуждестранни качествени футболисти, плюс българските футболисти, които привлякохме с достатъчно опит в българското първенство, знаят какво е Ботев и какви са целите на Ботев, могат да играят под напрежение и тази селекция ни дава така оптимизъм за първенството. Ако не е тайна, поне като постове да ни кажете тези, които ги очаквате? Не искам да говоря сега, когато стане, на две позиции чакаме футболисти. Надявам се да ги привлечем, да може да ги обявим по най-бързия начин. В тази връзка с трансферите, какво е ситуацията? Каква е ситуацията с Еноко, Атенки и Фена Дорго не бяха представени? Те няма да са част от нашия отбор, няма да разчитам на тях. Дорго е с разтрогнат договор, вече не е част от Ботев Пловдив. Клатенк също се водят разговори в тази насока, няма да разчитам на тях през новото първенство. Стартирате срещу Локомотив София, тима, който последно водихте преди да поемете Ботев Пловдив. Можем ли да кажем, че това е едновременно най-трудният и най-лесният вариант за дебют, защото познавате голяма част от играчите, но пък и в надежда знаят вашия стил на работа. Нямате тайни помежду си. Добър или лош вариант за първи матч? Добър вариант е, ако победим. Аз мисля, че ще победим. Когато нашия отбор е добър, всеки противник е добър вариант. Но трябва да отбележим, че Локомотив София запазиха основната група от футболисти, които играят почти една година заедно. Доста добре са синхронизирани. През миналата година постигнахме, тогава аз бях част от Локомотив София, 2 победи срещу Ботев. Това нещо със сигурност ще даде самочувствие и увереност на играчите на Локомотив София. Затова ние трябва да подходим изключително сериозно, да не си мислим, че победата ще ни бъде подарена, да се вложим от първата до последната минута на максимума на нашите усилия и с подкрепата на нашите фенове да извоюваме победа. Първият матч е винаги по-особен, защото с изключение, две изключения, Левски и ЦСКА, останалите сте на ниво контроли.
Той няма как да има и разузнаване при това положение от разни контролни срещи. Запознати ли сте с силните страни? Имат и нови попълнения Локомотив София, да споменем и завръщането на Любослав Пенев в кредитна линията. Ние наблюдавахме два мача, моят асистент беше на два мача да ги наблюдава. Първо като индивидуални качества на футболистите, аз ги познавам доста добре, защото една година съм им бил треньор, но сега с назначаването на Любо Пенев има доста променен стил на игра и изисквания към футболистите, затова и ние наблюдавахме два мача на живо, да се запознаем отблизо с това какво се изисква от тях, как го правят, да може да намерим слабите им страни и да се възползваме от тях. Любо Пенев е достатъчно опитен специалист, който знае да изтисква максимум от футболистите си. Потенциала на Локо София също е доста голям. Споменахте, че миналата година като наставник на Локомотив София победихте Ботев на 2 пъти. Явно тогава сте ги разучили. Каква е разликата и кое е първото, което искахте да промените в всеки денето си като треньор на Ботев? Разликата е доста сериозна, тъй като през миналата година Ботев сформираше отбора в движение, особено първия матч, който победихме тук в Пловдив. Беше в началото. Да, чисто състава от играчи е доста променен сега. Аз имам много по-голям избор, отколкото тогава Ники Киров имаше. Плюс това футболистите, основната част в момента от нашия отбор са играли и доста време, повече от 6 месеца заедно, което също е плюс. Така че доста по-променен е отбора на Ботев Пловдив в продължителна посока от това, което беше през миналата година. По-различно е, когато се изправя срещу отбор, който си бил треньор или играч, когато има някаква история. На мене доста често ми се случва. Аз съм водил 5 отбора в българския шампионат, така че ми се случва доста често да се изправям срещу бивши мои отбори. Не мога да кажа дали е по-трудно или по-лесно, най-важно е с какво разполагам в моят отбор. Когато имаме добър отбор, се повтарям, всеки противник може да е лесен. Статистиката не играе на терена, но понякога е много показателна. Само в един случай, в който Ботев е стартирал с загуба, след това е влизал в топ 4 на първенството и обратно, когато пък е започвал с победа или равен, след това е записвал много силен сезон. В тази връзка колко е важен първият мач да стартираш добре, още повече, че при Ботев втория мач е гостуване на един от фаворитите. Всеки един мач е изключително важен, но победа в първия мач да даде уверено самочувствие на футболистите. Всеки иска да започне с победа, да може футболистите да повярват в работата, която са извършили, да знаят, че могат, защото все пак Локомотив София е един от претендентите също за евроучастие. Победа срещу такъв силен отбор ще даде голям тласък в нашия отбор и много е важно подкрепата на нашите фенове от трибуните да бъде през всички 90 минути, както те го правят до момента, за да могат нашите футболисти с тяхна помощ да дадат максимум от усилията си и да спечелим 3 точки. Може всички да бъдем доволни след матча. Имате ли поставена конкретна цел за шампионата? Говоря, когато дойдат мачовете за купата, ще питаме като класиране. Ясно е, че отбор като Ботев и условията, които имаме за работа, без някой да ти поставя цели, трябва да се бори този отбор винаги за участие в евротурнирите. Леко неприятен въпрос, ако ми позволите да дам така оценка на предишния период. Ботев не бе успешен. Направихте ли изводите и какви са изводите от този период? Разликата е доста голяма. Тогава бях воден от моето желание да застана начело на Ботев Пловдив и направих изключително много компромиси. А както знаете, компромис е краткият път към неуспеха. Изключително много компромиси във всяко едно отношение направих, за да стана треньор на Ботев. Бях и подведен до някъде с селекцията, която трябваше да се направи, но пък точно този период ме направи много по-силен и по-устойчив, много по-добър треньор, защото в тези 2 месеца и половина, които бях треньор начело, тогава научих доста повече, отколкото следващия ми престой, да кажем, в Крумовград, където бях почти 8 месеца. В Крумовград имах страхотен колектив, футболисти, всичко ми беше наред и нещата вървяха много гладко, докато тук всеки дневно се сблъсках с по 2-3 проблема, които трябваше да решавам в движение и това страшно много ми помогна в работата да израсна. Очевидно сте добъри в прогнозата, защото си спомням едно интервю на колегите в София по това време на годината, миналата година, когато стартираше шампионата. Така много добре обрисувахте как ще се развие първенството. Сега какво да очакваме от новия шампионат? И долу-горе също, което и през миналата година. Мисля, че Лудогорец и Левски са двата основни фаворита за титлата. ЦСКА през тази година направиха сериозна селекция, също са близко до тях. ЦСКА 48 са традиционно силен отбор с добри футболисти. Ние, Арда, Черноморе също сме отбори с възможности, които ще се бориме за Европа. Локомотив Пловдив след силното си представяне предполагам, че ще задържат този ритъм. Очакваме доста интересен шампионат. Мисля, че ще бъде много по-спорван от миналогодишния. Това, че групата е намалена с 2 отбора, има ли някакво значение, освен по-малкото брой мачове? По принцип, за мен това е правилно решение и дори трябва да се намали още групата.
за да може да се съберат най-качествените футболисти в 10 или 12 отбора, да има само дерби матчове, които първо ще помогнат да се повиши качеството на игра, ще помогнат за израстването на отборите, ще има по-добри матчове и съответно първенството ще бъде много по-оспорвано, тъй като до 5, 6, 7 място ще се борят за европейско участие, другите ще се борят за оставане в групата и ще бъдат много оспорвани матчовете. Вашето мнение за правилото за млад играч на терена и за 4-мата българи? Като правило е добро, може би ще помогне националния отбор, обаче това, което за мен е недоумислено добре, е, че има отбори, които могат да си платят и да не спазват правилото и де-факто се губи смисъла. Този, който е богат и разполага с пари, няма да спазва правилата, тези, които нямат пари, са по-бедни чисто финансово, трябва да спазват правилата или трябва да има за всички да участват с 4 българи, с 3 български футболисти, с един по-млад на 23, или нито един отбор да не го спазва това правило. Така да се правят за едни отбори компромиси, за други не е най-добрият вариант. Сега видях, че в Румъния това правило е отпаднало. Нищо чудно и в България да се случи. Никой не знае, но ако се случи, по-добре да е по-навреме, да не стане в средата на шампионата, когато някои отбори са се възползвали от предимството си да не използват футболисти и да не са ограничени в избора на състав. Финален въпрос. Споменахте за публиката, 12-ти играч на Ботев Пловдив. Отборите, които се славят с това, че публиката винаги помага на отбора, да ги призовем фановете. Първият матч е домакински. Подкрепата от трибуните е важна, нали? Изключително важна. Аз и като футболист съм усещал какво означава подкрепата на публиката, хората да са зад гърба ти, защото 12-ти играч винаги може да изтиска от футболистите повече и те да дават максимум. Много е важна подкрепата на нашите фенове, но ние от своя страна трябва да направим така, че те във всеки матч бройката на нашите фенове да се увеличава и подкрепата им да е от първата до последната минута. Ние трябва да ги зареждаме с енергия и с добри резултати, за да имат те стимул да идват на матчите.